да върнеш връзката, която желаеш да имаш собственоръчно, без да се налага да го навиваш или да го подбутваш да прави нещо. В моите дни на умопомрачение, когато бях забравила коя съм, изразходвах енергията си в това да убеждавам, обяснявам и да подбутвам мъжа ми, да правим това, което аз исках, за да мога да имам връзката, която исках да имам с него. Напомнях за това от колко време не сме излизали на романтична вечеря или не сме имали физическа интимност. Убеждавах го, че трябва да прекарваме време заедно, защото иначе ще се раздалечим. И го подбутвах да организира годишнини и рождени дни, за да се почувствам обгрижвана и ценена. Всичко това беше за да се почувствам отново желана и щастлива. Не само тези подходи отпускаха мъжа ми, но под тях се криеше нещо по-голямо. Какво? Това, че бях забравила коя съм и какво влияние имам върху връзката си, върху културата във връзката ми. Бях забравила, че аз като жена съм по-сексапилната и по-привлекателната единица във връзката ми. Бях забравила, защото се бях потопила в работа и отговорности и задължения. И вдъхновението и привлекателността ми бяха изчезнали. Мъжът ми е привлечен от мен точно заради това. И това привличане е по-силно от всички убеждения, обяснения и подбутвания, които можех да направя. Замисли се. Кой би казал е този, който обича повече във връзката ти? Ти него или той теб? Най-вероятно е той теб. И ако това вече не е така, значи имало дълго време на уважение или контрол. Но и това е поправим. Не се притеснявай. Ако се чувстваш, че трябва да го навиваш или подбутваш, да иска да бъде с теб, значи ти си забравила коя си и за силата, която имаш като жена във връзката си. Ето няколко факта, за да си спомниш коя си. Факт номер 1. Ти си онази, която може да привлече вниманието му без усилия. Факт номер 2. Ти си онази, която може да го вдъхнови да иска да бъде около теб, защото така се зарежда. Факт номер 3. Ти си също онази, която може да смекчи сърцето му и да извади неговата нежна страна. Факт номер 4. Ти си жената, която иска да направи, той да направи щастлива в и извън леглото. Спомни си, нито от началото на връзката ви. Ти все още беше онази, ти все още си онази, в която той се влюби. Само трябва да продължиш да си го напомняш всекидневно. И да му напомняш и на него в този процес. Ето и как да продължаваш да си спомняш коя си всекидневно. Прави 3 неща за твоето собствено удоволствие. Да. Дали това ще е курс по танци, или това ще е гореща вана преди лягане вечер, когато си даваш право на удоволствие, ще върнеш онази твоя страна, която обича да се забавлява и да се смее. Това от своя страна ще го привлече към теб като муха на мед отново. Кои са любимите ти дейности, които ти доставят най-голямо удоволствие?